максимални температури при минимум между 20 и 25 градуса. Столицата е около 20. И на планините ще се развива купесто дъждовна облачност и на много места ще превали и прегърми. Ще духоменен до силен север-северо-западен вятър. Максимална температура на 1200 метра около 16 градуса, на 2000 метра около 8. Това беше прогнозата за времето на Националния институт по метеорология и хидрология при БАН.